Драги родители, замисляли ли сте се колко много потенциал има във вашето дете и какво може да постигне то, ако с него се работи активно и целенасочено? Ние от школа Реагент сме тук, за да развием този потенциал. Уроците ни са истински забавни и вдъхновяващи, а учителите млади и готини. Миналата година подготвихме 82 деца за матури, изпити и състезания, като през това време те искрено се забавляваха и наслаждаваха на учебния процес, каниха приятелите си да се присъединят към уроците и активно любопитстваха, за да научат повече. Искате ли и вашето дете да развие потенциала си и да постигне мечтите си? Искате ли да го виждате ентусиазирано всеки ден? Искате ли да помогнем на България и младежта ни да блика с идеи и желания за развитие? Ако отговорът ви е да, обадете ни се и се запишете за уроци.